Щом така няма сила, нека си. Явно не е определено. Не го е бил направил да гори малко. Предполагам, че ако подадеш на тази помпа ебахта в джипа, ще върви нагоре. Давай, тя подбира това, тя сега в момента въздух. Лена, Борко, там ли е на обект или не? Добре. Добре, сега пращам един архитект да заснема. Тук май няма откъде излезне Калин. Ето тук ще излезна лесно. Както ги гледам, къде обсува. Трябва да излезна? Ето тук ще излезна. Не, тия и подпират, виж, че ресьорите. И тя спира на место. Отзаде някакво железо опира ниско долу. Къде? Бяла шарена пише купува ерендова земя. На първа има. Ма гледай, масото над половината. Температурата не може